Canada. E Coco Chanel. Закучим става лошо, какви неща си позволя. Watch out. Цари май се буша, не се подам. Пака тя на епа, каже никакво не трябва да си там. Ах, тя добро бах пострана. Крайти минам, 100 трак, тера пета мисъл да ги уволня. Знам я преподам, всичките да разиграм, всичките направо да ги подаря. О, това е как, чирка се появя. Пръвно гърми, мале много съжаля, мале много съжаля. Да, твой ден бе, мале много съжаля, много иска и вода. Много съжалявам, много съжалявам. Трябва лъци се, но за пътни знаци подминавам. Идвам си от път ми трябва право ставам. Пето много съжалявам, то на ласти път много съжалявам. Сто се на ръката съжалявам. На ръката съжалявам. Кая се дъщерите съжалявам. Идвам си от път ми трябва право ставам. 300 за компето, много съжалявам. То на ласти път много съжалявам. Сто се на ръката съжалявам.